Това не е джаджа. Това е работен инструмент. Казва се Wisdom Use Note. Тънък колкото карта. Стои залепен за телефона и е винаги с теб. Колко пъти си бил на среща и после се чудиш. Какво точно се договорихме? Тук просто натискаш запис. Записва до 24 часа. Чист звук. Без бележки, без разсейване. След това AI прави всичко вместо теб. Пълна транскрипция, кратко резюме, ключови точки, подредено и ясно. Говориш. То записва. После ти дава смисъла. Превод в реално време. Десетки езици. Идеално за срещи, пътувания и обучения. Не е за всеки. Ако не работиш с информация, няма да ти трябва. Но ако времето и срещите ти струват пари, Wisdom Use Note ти спестява и двете. По-малко писане, повече яснота. Това устройство е тънко, колкото банкова карта. Буквално. Само 2,5 мм. Не стърчи, не тежи, не пречи. Можеш да го носиш в портфейла или да го залепиш за телефона. След няколко минути просто забравяш, че е там. И точно това е идеята. Най-добрият инструмент не е най-сложният, а този, който е винаги с теб. Не в чантата, не в офиса, а в ръката ти, когато ти потрябва. Wisdom Use Note. Винаги готов. Wisdom Note има вграден магнит. Истински, силен, не се клати. Не пада в джоба, не се отлепя при движение. Залепва стабилно за гърба на телефона. Стои на място. Точно там, където ти трябва. Не мислиш къде е. Не го търсиш. Не го вадиш и прибираш постоянно. Телефонът е винаги с теб. И Wisdom Use Note е винаги с телефона. Готов, когато ти потрябва. С едно зареждане Wisdom Use Note записва до 24 часа. Без прекъсване. Без батерията падна по средата. Среща след среща. Цял ден обучение, пътуване, интервю. Натискаш запис и забравяш за него. То просто работи. А когато не го използваш активно, батерията издържа до 180 дни в режим на готовност. Взимаш го, когато ти трябва. Без да проверяваш, без да го подготвяш предварително. Стои готово и чака да бъде използвано. Вътре има и 64 гигабайт памет. Това означава десетки часове записи. Срещи, разговори, лекции, без постоянно триене, без мислене за място. Записваш, а подреждаш по-късно, когато ти е удобно. Wisdom Use Note. Работи, когато ти работиш. Wisdom Note използва три източника за запис. Два стандартни микрофона и Bone Conduction. Запис чрез вибрации. Резултатът е по-малко шум и по-ясен глас, особено при срещи и разговори. Не е студиен микрофон, но за размера си звукът е повече от добър. Говориш. То записва. След това автоматично превръща гласа в текст. Без писане, без преписване, без губене на време. Отваряш приложението и записът вече е текст. Но тук идва истинската разлика. AI анализира разговора и ти дава кратко резюме. Ключови точки. Подредена информация. Ако записът е 1 час, не го слушаш. Четеш 30 секунди и знаеш какво е важно. Това не е просто запис. Това е готова информация. Wisdom Use Note. По-малко слушане. Повече яснота.